Здравейте, вие сте с Кучан ТВ и добре дошли в прогнозата за времето с Георги Велков. Сега, нещо ми пресъхна гърлото. А някой от колегите може ли да ми даде вода? Водичка. А, супер. Хубава водичка. Везе няма ли, бе? Мезенци, хубава работа. Ох, саламчи. Но, Ръсти, бе, пикло! Бе, вижте сега, в София ще е облачно и преобладават валяния на крави, както и морски добитък. Ще е също така над 360 градуса. А на източно в България, на северо-исток, ще валят малко крокодили на асфалта. Също така се очакват и гръмотевични бури, които ще бъдат последвани от медузи на пътя. Сега. Това не взема много ми хареса. Аре, някой друг няма ли нещо, бе? Да ми даде. Ай си ме, бе! Пико! Така. Това. Бе? В Бургас е много приятно времето, около 10 градуса. През цялото време... Я някой да го удари тъй, бе! Бургас за тебе, бе! Пускай, Сашко! Така, в седмичната прогноза ще видите как ще превалява и ще е облачно времето през цялата седмица. И много моля момичетата с грим да не излизат навън и да си стоят в тях, защото ще им се ебе май. Сега сме с прогнозата за времето в Европа. Така, в източната част, както и в цяла Европа, се наблюдават доста умерени за човека и спокойни температури от 5800 градуса по Целзий, а също така слънцето вече няма да важи за нас, тъй като температурите са достатъчно високи. Благодаря ви за гледането на прогнозата за времето от Кучан ТВ и евентуално всички ще умрем. Няма пари. Прогнозата по света също ще е доста приятна за човека, а всъщност има и опасност земята да спре да се върти и да започне да се върти.